Iedere week te horen met Nesquikramen. Slitter joh. Dan zijn we wel los te worden met deze gram. Oh, nou. Сегодня мы уж-то сезожа. Ну, на лето забавно все пахнет в голове. Некогда размаженные. Дам фото подборо. Между другото, имам 100 абоната. Не знам дали загадавахте. За което аз много ви благодаря. Не съм мислил изобщо, че някой ще ме хареса. Много пъти се отказвах. Защото аз се старах да ви правя клипове. А вие ми цъкахте дислайк. И това много ме отмотивираше да правя клипове. И на 5-6 пъти се бях решил. Повече няма да снимам клипове, повече няма да снимам клипове. Но както виждате, продължавам. Защото просто няма как да го зарежа. Това е нещо, което толкова много време съм го правил. Преди точно около 11 дена, даже то си бяха просто 11 дена, преди 11 дена канала ми стана на една година. И така. И съм много благодарен за тези 100 абоната. Много съм щастлив. Въпреки, че звуча тъжен. Аз винаги звуча тъжен, ама така е. Но съм много щастлив за тези абонати. И се надявам да ви харесва това, което правя. Може да кажете в коментарите нещо, с което да подобря канала си и клиповете си. Нещо, което на вас не ви харесва в мене, може да го кажете, че да го направя. Нещо, което ви харесва в мене, също може да кажете. И да, нека сега се средоточим в играта, в която аз съм с великобританското знаме, въпреки че те излезнаха от Европейския съюз. Не знам дали има хора, които не се разбрали, може и да има. Великобритания излезна от Европейския съюз. И да. Не знам какво да кажа. Просто съм хайпнат. Не знам. Мечтай си, приятел. Казах, мечтай си. И кумчета та пуша чала та си гуша чала ла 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 ла. И надебелават и удължават се също. Какво искаш да те завърта ли? Добре, що не искаш. Нямам проблем. И сега ще стисна. Що не искаш да те стискам? Просто се заби в мен. 6500. И съм на 26-то място от 387 човеки. Така. И Какво да кажа? Не да, кажете какво ви харесва, какво не ви харесва от мен също. Освен, че съм скучен. Говоря като умрел. Ама за това нищо не мога да направя. И също знам, че микрофона много бучи. За което отново... Всъщност аз мога да направя нещо, но... Не абсолютно само, защото... Абе, сложна работа. И сега нека да поядем малко топчета. Много ти ще се душка обаче това. Като някаква хавлия.
с знамето на Великобритания. И аз я вея. Трябва да направят всички държави е така, за мен са. Не само на Великобритания. И на България, и на Италия, и на каквото се сетите просто. Канада. Аз почти влезнах в класацията. То тук. Да, аз си викам, то тук що няма хора и изобщо не гледам тук картата, аз съм се забил ъгъл. Дайте да отидем малко по-към средата, да умреме поне. Защото средата винаги се умира. Има много точки, ама готовно се умира. Както знаете, може някой от вас да не знаят, които не гледат Хевън, но златното правило на Хевън в Слитер Йо е не бъди алчен. И... Да, между другото съм на Windows 10, ако не се забелязва. И ви го препоръчвам, много е готино. Валена ме. Алеле, малеле. Дайте да го стиснем. Абе, не се... Не правя нищо с тебе, бе. Не ми се правиш на чичко тревичко. Всичко път ни е много по-добър от хипко път е. Айде, бе. Нема се занимавам цял ден с тебе. Те сега ще си дръпна опашката и ще те смачкам. Гледайте го, бе! Не, не края. Точно къде съм засилил така? На камък. Ма го убия, ама нещо. Не си заглежда побъркан. Така че... Докато си яде точките. Той е умен, бе. Фака юу! Аменя, а гуга буга табака. Ти ще... Не, че бяха много точки, ама... Все пак. Не сте чули нищо, това беше микрофона. Издава звуци. Стига бе микрофон, спри се с тези звуци. Хората ще помислят, че се уригвам. Как не го е срам? Ох. Да, може също да кажете какво мога да подобря в канала си. Искам хубаво микрофонче. А не някакво дед бръмчи по цял ден. Тук селска фарфоретка. Тай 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 тай. Може, ако искате, мога да ви покажа кучето. Защото сигурно половината от вас не го знаете. Аз съм го показал един-два пъти, ама... И под армията имам предвид кучето, между другото. Ако не знаете. И ако чуете по някое време в някой клип,
Той пръмна. Беше кучето, да знаете. Защото то, моето, много пръцка. А леле мале, колко точки има там вътре? То с какво прави, бе? Това не знае какво прави. Знае много добре, според мен няма. Умря! Умрия! Е, точки, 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 точки. Не съм много дълъг, но има много точки. Искат още точки. Точки. Да бе, точки. Дайте да не съм научен. Бати, PewDiePie има същите мисли как мене. Да го завърти той. Кръпчи. Кръпчи? Майко! Какво беше това? Ома гъле. Той е някакъв само си забира точки и всички се забиват от него и си ги яде. Как Мачо Пичо. Чага. Да! Фака юпи, чага! Защо? Трябва да си лапаш. Ти. С мен. Опа, опа, опа! Къде е браузър? Не давам на никоя ми яде. Който го направи, ще го наплашкам. Цоцки! Ева тука бе, цоцка. Цоцки! Топцата. Топцата. Колко много топцата. Да. Ще съм радостен. Не да пишете само в коментарите да и не на въпросите, които съм ви задал. А да пишете да за еди какво си, да за еди какво си. Защото просто няма да се сета за какво викате да. Защото докато го кача този клип, сигурно ще съм забравил какво съм говорил в него. Не се сигурам. Просто така. Има доста пътуване във времето. Това тук, тук. И фака ю, цоцка! Заради на... Благодаря ти, точки е заради тебе, станах голем. Фака ю, бе, изяде ми всичко, заради тебе почти нищо няма да му лазам сега. А убих Слогоман. Защо убих Слогоман? Защо? Точки. Има точки за женти. Алеле мале, какво правя аз? Нещо трепам всички за в този час. Ама. Алеле мале. Алеле мале леле леле леле. О, това беше много голям късмет. Алеле мале леле леле. Не бъдете алчни.